Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа една програма на име Desktop Games. И ето е нея. И гледайте сега. Тук пресъздава вашия десктоп. И вижте сега какво може да правите. Това е едно дълъже. Тук може да се плякват някакви балони. Има един лазер. И това е брутално разрушаване. И това е чука. Това може да изчисти нещата. Тук може да пускате мавки. Вижте. Тук може да го печатате. Хора, много ме кефи това. Това стикър е специално. Такива машинга. Показах ви го. Езъчката. Лазера. Само това не съм показал. И естествено с Escape се връщате към истинския Windows. И това беше от мен, Регулатор 22. Чао!